Искам да ви представя любимия ми продукт за почерняване. Аз вярвам, че слънцето е наш приятел, а не наш враг. Вярвам, че то ни носи много ползи и освен, че ни създава красив, приятен тен, изглеждаме по-здрави, по-красиви, всъщност е и много благотворно за нашето здраве. Исках да създам масло за тяло, което има натурален състав, но и придава един естествен макияж на кожата, така че всеки от нас, включително и аз, да се чувствам комфортно на плажа със самочувствие и да изглеждам добре. Благодарение на блестящите златисто-бронзови частички в олиото, кожата ви изглежда наистина хванала тен и блестяща. Искам да ви разкажа аз как ползвам това олио. Аз го ползвам сутрин рано или след обед, когато лъчите на слънцето са слаби, но всъщност са най-полезни за нас. Мажа цялото си тяло, без да се притеснявам и дори да изцапа вашия бански, се пере изключително лесно. Искам да знаете, че олиото не съдържа SPF и е важно да бъде използвано по най-безопасния за вас начин, за да даде максимален бенефит. Аз лично подбрах състава с моите любими масла, като вътре ще намерите масло от сладък бадем, кокосово масло, бабасу и сусам. Има много лек, изключително приятен аромат на шоколад, който е натурален. След като сме прекарали цял ден на плажа и сме натрупали доза здравословен тен, е време да се приберем и да се погрижим за кожата си, така че да го задържим максимално дълго. На помощ идва любимият ми продукт Sunset Gel. Това е един гелообразен продукт, който е грижа за след слънце. Уникален е не само за нашия пазар, смея да твърда дори за световния. Много дълги години исках продукт, който да запазва тена, да хидратира кожата, но да попива на 100% и въобще да не се усеща върху нея. Защо ми беше важно? Защото лятото е изключително горещ сезон, доста влажен и аз лично не обичам кожата ми да лепне. Затова този продукт е една моя сбъдната мечта, пък и на много от вас. Формулата е на водна основа, няма нищо излишно в нея, но няколко изключително важни актива. Това е един от малкото продукти за тяло с ниацинамид, който успокоява и възвръща кожната бариера. Имаме също така глицерин, алоe вера и пантенол. Много от вас ми споделят, че го използват целогодишно. Още повече ми споделят, че го използват и на техните деца. И сега ще ви споделя една тайна. Аз много иска да направя продукт, който да използвам и на себе си, и на сина ми, който наистина не обича да има върху кожата си нещо, което лепне. И да, моя син е влюбен в този продукт. Исках да завърша серията с измивен продукт, който е достатъчно нежен, за да не дразни кожата след излагане на слънце, но и да я изчисти ефективно. Натуралният душ гел от серията Orbix отново е подходящ за цялото семейство. Има деликатен, много приятен аромат, който също е натурален. Orbix е серията, която препоръчвам на всички с чиста съвест.